Сега знаем едно нещо със сигурност. Жена е. Това е хубаво. Аз помислих, че това ще... Със сигурност пее страхотно. Според мен се е готвила, самата песен е много дълго време подготвена. Но ми хареса... Хареса ми. На колко години според тебе? Според мен е не е над 25. Аз мисля, че е малка. Мисля, че е зодия рак. Айде да спускаме завесите, да видим. Стига сме гадали. Добре ли сме от 4 надолу? 4, 3, 2, 1, до! Уау! Много се извинявам, трябва да направя нещо. Абе, любов! Ти сериозно ли? Обичам това да те. Познавам този глас отдавна, още когато беше на 13 години. От фестивала в Сарандев. Добрич. Помниш ли? Но съжалявам, че ще го кажа, тая вечер не пях. Знам. Ти пя прекрасно. Благодаря. Здравей от мен, Невена. Винаги си ме докосвала и записите, които съм ти слушала, и наживо съм ти слушала много пъти. Много, много душа. Във всяка една песен много докосваш, хващаш така за душата и не пускаш. Ти си Невена Цонева в крайна сметка. Ти вече имаш име. Но аз ще ти задам един провокативен въпрос. Защо? Първо, ужасно много искам да изпитам отново тръпката на състезанието. Второ, ужасно много ми се пее с Коко Бенд. Те са ми любимата група. Няма да ви лъжа, колеги, публика. Аз съм изключително... Думичката не е пристрастен по отношение на Невена Цонева. Аз съм нейн фен. И поради тая причина не мога да кажа нищо, освен благодаря ти, че се появи в Гласа на България. Сега трябва да си кажа решението, предполагам. Ужасно много харесвам всеки един от вас. Обаче някак си... Много ми се иска да работя с Миро. За тази емоция ли дойде тук? Това, което изпита сега... Уникално е усещането и... Е, сега, ако нямаш толкова адреналин в мен, ако нямаш толкова умора, може би щях да ревна, ама нямам си. Тя участва с мене в две песни. Когато Невена е в студиото, тон режисьора мълчи, някакво да кажа.